Здравейте с вашите въпроси, скъпи приятели, от нашата електронна поща. Поглеждам към въпроса, който е изпратил Никола Шипошки и който се интересува от това какви са правилата по отношение на използването на газове в кухините на автомобилите от Формула 1, включително и в гумите. Има ли ограничения, какъв газ може да се използва и така нататък. Да, практически във всеки един от компонентите, във всеки един от агрегатите в автомобилите от Формула 1 има строги изисквания за това точно какъв тип газ или течност могат да бъдат използвани. Знаете, че тази година, примерно, маслата също са обект на специален контрол за това точно какво съдържат и дали в крайна сметка работят основно за смазване на движещите си части или имат и някои други предназначения. Що се отнася конкретно до гумите? При гумите правилата постановяват, че в тях може да бъде поставен само въздух, нормален или азот. 85% примерно от подготвените гуми са с азот, защото азота се контролира по-лесно. Знаете колко са важни тези температури на работа на гумите, подготовката и така нататък. Просто азота е с по-консистентно поведение от гледна точка на работата именно в гумата. Но нищо друго, освен азот, не може да бъде поставено. Още повече, че самите гуми се подготвят предварително от Пирели, не от самите отбори, за да няма никаква възможност те да въздействат по един или по друг начин. А виждате колко важни са гумите, особено в настоящия сезон. Що се отнася до останалите зони в автомобила, в които има някакви флуиди, пак казвам, там също има строга регулация, не може по някакъв начин да се постави някакъв балон или нещо, с което да се търси някакво специфично поведение на автомобила. Много, много строги са регламентите, няма как да бъде направено това. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.